Иран разпространи видеокадри на успешен опит на нова балистична ракета, само часове след като я показа по време на военен парад в столицата Техеран, на който присъства президента на Исламската република Хасан Рохани. Балистичната ракета е със среден обсег от 2000 км и може да носи няколко бойни глави. Представител на военните твърди, че новата ракета е по-малка по размер и по-тактическа. Вашингтон няколко пъти наложи нови санкции на Иран заради ракетната му програма, въпреки че Техеран твърдо отхвърля американските обвинения. Иран смята, че не нарушава резолюция 2231 на ООН и настоява, че ракетните тестове са единствено за отбранителни цели, не представляват заплаха за други страни и не са проектирани да носят ядрени бойни глави. Ислямската република помага на съюзниците си, сред които Ирак и Сирия, в борбата срещу тероризма.